Привет на всички! Днес ви водя на парка, който всичко не е само зелено, но е много приятно. И това е на Chaco River. Още сме в Принц Джордж и се наслаждаваме на хубавото слънчице. Искам да ви кажа, че днес валя като из ведро сутринта. И погледнете сега, всичко е сухо, все едно никога не е валяло. И така, и в момента се наслаждаваме на хубавото време, се дишаме чист въздух. Представям си, казаха, че тук много бързо се раззеленявало. Представям си колко ще е красиво, вижте големите дървета. Не мога да ви кажа колко добре се чувствам. Не е само чистия въздух, не е само суровата храна, ами всички тези позитивни хора, които са около мен. Създавам емоции навсякъде, където ходя. Днес, вчера всъщност гостите мина много добре и двамата ми приятели бяха очаровани от мен. То за тях си беше направо сурово приключение. Сега вървим и търсим издялани фигурки по дърветата. Сега ще ви покажа, намерихме първата. Това е нещо, което за първи път и аз виждам. Искам да ви принеса при мен. Вау! Днес се забавляваме и сме навън и сега ще ви покажа още едно. И накрая ще публикувам тези снимки в... тъй като аз ги намирам много духовни. Ето! Моят мъж ме коригира, че това, което съм показала в началото, не е въобще на Чако реката, която даже е по-голяма от Искър. И сега ще ви покажа коя е де-факто голямата река. Това е било някакво малко ръкавче. Така че сега отивам към голямата река. Прави ли ви впечатление как няма въобще зелено? Сега във Виктория всичко е зелено. При нас е зелено целогодишно. Сега тук сме доста на север. Така че... Но аз пак се наслаждавам на природата. Искам да ви кажа, че е доста зареждаща гората. Тези високи дървета в момента... Преди малко видяхме и паднало гнездо на орел. От там, зад Баира, минава другата страна. Зад кое? Пред нас е остров. Така? О, разбрахте вече. Където е унази сграда, която е помпена станция, малко по-вдясно там започва остров. И реката е Ничако. Ама не падиш. Няма, внимавам. И продължава... Чакай, ето там, където е моста с колите, да? Там се среща с Фрейзър. О, разбрах сега. Окей, това беше. И там от 30 км паркинга, там се тръгват с кандидата и между островите. И всичко това става под вода, когато се разтопи снега. Значи ние в момента вървим под водата. Ще вървим. Вървим това, каквото е под вода. Ами дърветата и те ли са така? Да. Е, не догоре. Да, добре. Виждаш къде е, докъде е реки някъде. Вау. Трябва да плуваме. Пловеца? Да, наистина, ето това е реката. Не можем да продължим напред. Не можем, дори да стигнем до средата, пак не можем да пресечем. Аха. Това, което виждам, само че не знам дали е много... Това дърво е ядено от бобър. И как ще падне след известно време? Това е яденото дърво. Всичко това е под вода. А сега ще отидем там, където се сливат двете реки, Ничако и Фрейзър. Колко е хубаво да сме близо до природата. Искам да ви кажа, че сутринта имахме пак гости. Аз затова закъснявам с апдейтването на информацията си и с качването на видеото си, освен че имах технически проблеми. Трябваше да се сменя софтуера на компютъра и разни други проблеми. Не ми се качваха както трябва видеотата и нямам, много са тихи, въобще много работи технични. Освен това имах днес сутринта гости и си мислех колко зле ми се отрази това, защото към 2 часа усетихме как направо слизаме надолу, но сега се разхождаме в парка и пак настроението е нагоре, доброто настроение, всичко ни е, това е да си на сурова храна. Ето отблизо едно дърво, ядено от бобъри.
плевал с каяци. Това всичко става под вода. Там от белият мост идва Фрейзър Ривър. Аз ще да само да малко по-наблизо от тук да видя. Тук всичко е в трейлове. Гората, цялата гора е в трейлове. Невероятно е. Невероятно е за хората, които искат да живеят такъв начин на живот. It's beautiful. На връщане намерихме последното. Ето това е последното личице.